некадърник! Какво правиш, бе? Некадърник! Аз съм некадърник, бе! Виж, че ме засичаш. Гледай, ще смачкам, бе, букук на частта. Ема, които се взема с тия букуци. Ела тука, бе! Тук имам букук, бе, засече, бе. Бе, сама парих тази кола и гледай какво направи този нещастник тук. Ема, които се взема с тия букуци. Нещастник. Тук съм, да. С кого говориш, бе? Тук съм, да. Не ме гледай така, бе, ей! Не ме гледай! И така. Мила, добре ли си? Добре ли си? Всичко ще бе наред, спокойно, спокойно. Моля те, спокойно, дръж се, дръж се, дръж се, дръж се. Дръж се, дръж се, дръж се, дръж се. Ето като идиот как му удари кука неща с него, там приказва по телефона. Смисли за мъж. Чакай, вие жената как е, че я забравих малко. Как си, миличко? Я дай да погледна. Нищо, няма, ти си мъжко момиче. Ще се справиш. Спокойно. Гледай го този букук как ме засече, бе. Нещастник. Ще го накарам всичко да си плати, няма никакви проблеми. Само се успокой. Идвам, Мила, спокойно. Дръж се. Дръж се. Дръж се. Леко, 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 леко. Спокойно, спокойно, всичко ще е наред. Сега ще се обада на Киро, всичко ще се оправи. Мамка му! Кога ще дойде шибаната линейка? Мила госпожице, не е хубаво да си почивате на пътя, защото може да ви изгази някой тир или влак. Например, вие, разбира се, не си почивате, вие сте претърпяла катастрофа, но всичко е наред. Уверявам, ние сме медици. Аз съм лекар. А пък аз съм лекар. Така че всичко ще е наред. Бъдете сигурни в това. Нека помогне на другото момиченце, защото това момиченце е в шок. Ще излезете от шока и пак ще тичате на воля. Всичко ще е наред. Стойте. Извинете за безпокойството, госпожице. Как сте? Добре, не искате да говорите, разбираемо е. Почивайте си, спокойно. Ние все пак сме лекари и сме длъжни да ви помогнем. Да й дадем нещо да пине или сега не? Мисля, че госпожицата не е жадна. Не е жадна. А би трябвало да е жадна. Би трябвало да е жадна. Чакай сега да видим. Така. Внимаваме. Спокойно. Кракът ви е счупен. Няма нищо страшно. Ще се оправи. Обаче той е здрав. Той е здрав. Той е счупен. Здрав. Здрав, счупен. Болен, здрав носи. Спокойно. Мък! Опитваме се да ви помогнем все пак. Тая ръка. Раздвижи това пръстче. Така, това и това. Добре. Само това кръче е счупено. Дечицата са ви живи, здрави, са си вкъщи и спът. И ще си ги видите и пак ще тичате с тях в полянките и всичко ще е наред.
Да видим пак Да другото вървим, да момиченце. видим, да помогнем там. Госпожице, позволете ми да почистя това красиво личице. Значи, вие сте лекари. По-скоро медици. Медици, да. И за това се притичаме на помощ на всеки нуждаещ се. Само исках да попитам, това момченце тук зад мене, което е и онова там, това са вашите мъже, така ли? Да, да. Непременно да им предадете, че са нещастни капути. Ще го запомните ли това? Знам, че сте в шок, но това е много важно. Да пинем. Да пинем. Ей, шишенцето, Къде? и в колата е. И да ходим да го вземем така. Хайде да ходим. Да. Добър ден, какво става? Чакаш, кажи ми как си. Остане ръката и кръка друго. Коли посрага ли бъде? Добре. Направи нещо, бе! Чакай, стига вика спокойно. Мини, тази страна си отгоре. Хванете нещо. Хвани хвани. Айде по-бързо, бе. По-бързо, бе. Внимателно. Слушай. Добре, плеси. Кръста! Ела! Хващай! Хвани от двете страни, дигай! Дигай хубаво! Добре. Голями сме. Да помахаме на тези мили хора. Честита Коледа, птиче лайно. Честита Коледа и от мен. Оф, той изрод как ми приби с нощи. И за какво? Че взех от ония дядка двойна надница. Стотачка. И оная курва му каза. Мамка му. И какво? Сега на Коледа съм тук, в тая дупка сама в студа. И кой е луд да ходи по курви на Коледа? Easy money, is that it for you?
Здравейте, милостива госпожица. Здравейте! Оф, пак някакви пияници. Да не ми налетят само тия свине. Какво? Да не би да си търсите момиче? Не, просто момиче. Ние търсим красотата, истината и какво още? Още съвършената хармония и приказна дамска компания. Защото не ни се стои сами на Коледа, нали? Между другото, честита Коледа, прекрасна госпожица. Честита Коледа. Честите и на вас! Абе, вие да не сте някакви откачалки. Не. Ами? Просто сме малко пинали, за да се избавим от дълбоката печал, която залива сърцата ни на този чуден празник. Нали? Добре, айде, ако ще ходим, да ходим. Само, че къде? При вас или тук в моя хотел? Нима малата госпожица си има личен хотел? В мой хотел. Ето тук има един на 2 крачки. Айде. Същите са като оня моя. Напия се и каквото и да направя, той ме налага. И после само хода да се излагам пред колежките и клиентите с тия синини. Не. Ние не искаме да ходим в някакъв хотел, който не е ваш, а на всичкото отгоре и на 2 крачки. Нали? Абсолютно. Аз предлагам да отидем на някое много приятно място, много далеч от тук. Не. Аз от центъра не мърдам. Съжалявам. Не извън, а именно вътре в центъра ще отидем. Ми добре, да ходим тогава. Тия двамата не изглеждат никакви баровци. Това да не е някакъв куркапан. Честита Коледа! Великолепни хора! Честита Коледа на вас! Прекрасни дами! Гледайте, Честита Коледа! Прекрасни дами! Честита Коледа, млада госпожице. Много сте красива. Честита Коледа. Вие имате ли пари? Ако това е от голямо значение... Благодаря. На здраве. Значи, и едно шампанско, скъпа моя госпожица. И ще поръчаме, да кажем, една съдинка с черен хайвер, пастета дроп от треска, може повечко и 10 пътпъдъче яйца за прекрасната госпожица, защото е много гладна. И ще ви помоля, наистина от сърце ви моля,
Малко по-бързичко, защото тя е изключително гладна. Наистина ви моля от сърце. Нямаме такива работи, не предлагаме такива неща. Не се отказвайте от невероятната си професия заради този малък пропуск, млада госпожица. Донесете ни тогава едно филе миньон за младата дама, защото струва ми се малко нервна и малко гладна. И най-важното, честита Коледа, прекрасна госпожица. Дали ще е уместно да ви целуна? Говорят, че били паднали от небето. Ми те така си изглеждат. Прощавайте, има госпожица. Може ли да ви задам един нетактичен въпрос? Откъде се е появила тази си на прекрасното ви личице? О. Сводника ми ме преби с нощи. Но не ми се говори. В този въпрос. Дайте да сменим тема. Става ли аз да задам един леко тактичен въпрос? Как така ще ми платите без чукане? В смисъл, как така? Нали се разбрахме, че търсим само компания? Аз не съм свикнала така и затова питам. Не чудещо. Чукане е грозна дума. Да, не е много приятно, ама аз така съм свикнала. И е прекалено скучно за нас. Тия не ядат нищо. Абе, ненормалници. Ама какво ми пука? Нали те плащат? Вие сте страшни пичове, просто ви казвам. Какво ще правим само, момчета? Кажете. Много любопитен въпрос. Първо ще си пием, докато ни е сладичко. После ти ще се прибереш при твоя човек. Ще му кажеш, че е смачкан капут и ще го предупредиш, че ако още един път те пипне, ще си има работа с много опасни хора. А ние ще си вървим по наши си работи. Що не стане още малко ден? Вижте колко готино е тук и приятно в моята компания. Весела Коледа, млада госпожица. И да не забравяйте да кажете на вашия човек, че е с плеска капут. Няма, обещавам. Довиждане, млада госпожица. Вие сте една прекрасна дама. It's the lighthouse man. No one will tell you you're living in a can designed by the tick-tock hands. Maybe I'll some fun. Да, искам да скоча и да се приключи с всичко това. И най-вече да накарам моята идиотска жена поне веднъж да съжалява. Да я мъчат огризения, цял живот да я мъчат огризения. Самоубийство на връх Коледа, защото го изгоних. И така да се повтаря и да се гърчи от огризения. Ето сега ще скоча върху жиците и ще стана на въглен. Какво става, приятели? Нищо, конче. Не е ваша работа. Хайде, тръгвайте. Напротив, точно наша е. Ние сме специалисти по коледни самоубийства. Нали така?
сега да поговорим. Какви сте вие, бе? Ние сме спасителен отряд. А ти най-вероятно, приятелю, си от онези мъже, които се депресират по време на празници. Жените ми гонят от тях. Те отиват да се хвърлят от моста, където пък се срещат с такива като нас. Нали? Ето, пи. Виж, приятелю, не че ти се бъркаме, но ако има някакво хубаво място, на което да отидеш, да пиенеш, да забравиш жена си, докато ти мине, едва ли би тръгнал да скачаш от някакви си места. Моста. Моста. Моста на Прав ли съм? Да. Иха. Да, приятел, има нужда от мънишко глътчици. Хайде. Пи. Бързо и на големи глътки. Това е най-хубавото лекарство срещу плач при мъжете. Като шоколада при жените. Шоколада при жените. Алкохола при мъжете, шоколада при жените. Айде сега да ти кажа. Отиваме на море. Отиваме на море. Навръх Коледа? Да. Там ще посрещнем новата година. В невинни забавления, в компанията на жени с леко поведение и на изискан алкохол. Хем весело, хем здравословно. И поне по-здравословно това да скачаш от моста върху релси. Нали? Това ще кажеш. Мога ли само да се обадя на жена? Естествено, не само, че може, ми трябва да й се обадиш. И кажи, че заминаваш за Сингапур. И не забравяй да предадеш, че е щастен капут. Нищо, че е дама. Вуаля. Момчета, нека спрем само за 2 минути да се обадя на жена ми. Разбира се, че може. Само ще те помоля по-бързо, защото оказват, че вълните днес били наистина страхотни. А ето и телефонна кабинка. Спри тук. Кой е мъже в къщата? Чия е къщата? Кой ще кара влака? Само да ми падне. Не знам, като се прибера. Направо не знам. Момчета! И кой ще кара? Ти, разбира се. Ние сме пияни като свине. Кои сте вие, момчета? Не се запознахме. Това е въпрос без особено значение. Не, шак да се правя. Честита Коледа.
години в Бургас. Gazes on your papered face, lubricate. Happy